Здравейте, приятели! Вие сте с предаването Балкан Фолк, аз съм Весела Кънчева. Припомням ви, че миналия път видяхте първата част от обзорния филм, който направихме за 22-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк, което се проведе през месец май в Велико Търново. Сега е време да видите втората част. Тази втора част, приятели на фолклора, е изпълнена с вдъхновяващи кадри. В тях има красота. Почерпете и вие от това вдъхновение, заслужава си. Гледайте! Харизване на дете, специфичното при нас е, че приемните родители, така да ги нарека, те не са приемни в съвременния смисъл, се избират съвсем съзнателно. Голяма чест е за семейството, на което е харизано детето. Когато едно дете боледува или децата често умрат в семейството, се намира хубаво семейство, като задължително в другия род не трябва да има починало дете и да е здраво сплотено семейството и се харизва това болничкото с надеждата, че то ще расте на техния късмет. Нямаме данни за починало дете след харизването. То не живее при тях, но им казва мамо, тате и се живее при неговите си родители, но на всички празници. Първо се отива в това семейство, оттам се иска прошка, целува се ръка, почитат се, голямо уважение. На сватби, на кръщенета, това са първите хора, които са поканени да присъстват и въобще по всякакви поводи и на двете семейства. Обичаят е пресъздаден наистина по действителен случай, имената са едно към едно. Преди това жената има две деца, които почиват. Третото, като се ражда, Божанка, я харизват на Кунка Драгнева, която е през 2-3 къщи така от тях живее и може би благодарение на това харизване Божанка след това тя си оцелява здрава, щастлива и има и сестричка, която също вече расте здрава, просто като че ли черната прокоба е изчистена по този начин. Коя година се е случило? Божанка след 1970 година е родена. Велики сията да дадем една маму дия на той детва, то вече кът нашето става, няма булъчим от нас. Нашите деца, я? Хубава работа. Айде да е жива и здрава, голяма, да порасне голям късмет, да има на богато семейство, да се ожени на чуждо село, да отиде у голям род, много деца да има. Бог тя само да е жива и здрава, пък другото ще се нареди.
втора година нашите ученици изучават факултативно хореография. Децата, които се представиха на този фестивал, бяха учениците от първи и от втори клас. Хореография Мариана Малчева. Други участия имали ли са до сега? Не на такава висока сцена. Имаме наши концерти на училищно ниво. Прави впечатление, че напоследък не само от родителите и децата проявяват интерес към фолклора ни. От няколко години, като традиция в нашето училище, възстановяваме такива обичаи като коледуване, лазаруване, благовещение. Това породи идеята и да започнем факултативно изучаване на хореография. Децата се забавляват на сцената, изглежда наистина им харесва. Вие отвътре как чувствате това? За пореден път гледам концерта и накрая се разплаквам, както и моите колеги, значи много емоционално. Какво ще пожелаете на тези манички деца? Пожелавам да не спират, да продължават до големи, да танцуват, да обичат фолклора и всичко българско. Доведени мащаба на форума. Решихме да участваме и ние в него, за да се включим в този престижен фестивал. Пееме класически стари градски песни. Внасяте ли някакви промени в тях? Осъвременявате ли ги или спазвате стила на градския жанр? Спазваме изключително стила на старата градска песен. Много участие имаме и не е бивало да се явим някъде и да се приберем без медал. Както и от този форум. Кога е създаден състава? 14 години от как съществува групата. Последният ръководител е Борис Пирдонов. Селото ни е много старо, архитектурен резерват, но малко след земетресението 13-та година се събарят много къщи. Има около 5-6 стари къщи, които са реставрирани, запазени. Имаме 5 църкви, 2 манастира. На времето е било много богато, с много богати хора. Сега вече станахме туристически център, имаме на 30 хотела. Непрекъснато имаме групи от цял свят. Това е формация Нюджи в състав Маргарита Мирчева, Валентин Тодоров, Валентин Гавраилов и Цитомир Димитров. Първоначално беше дует, после стана трио и накрая стана квартет. Но можем и да я разширим, докато получим акордеон оркестър. В тази формация има два акордеона, които са система Кравцов, разработена от руския професор Николай Кравцов, който е преподавател в Санкт-Петербургския университет по изкуства. Той е един от водещите акордеонисти в света. Освен като акордеонист, той също работи и съвършенства акордеонната клавиатура. Тези два акордеона, които имат форма на ромбоидчета, са най-съвършените акордеони, които съществуват в момента в света. На тях свирят много чуждестранни акордеонисти. За наша радост има вече два такива и в България. Това наистина са уникални акордеони. Аз преди малко и на господин Калян Николов
му споделих, че децата, които свирят на тези акордеони, не бъркат. Не знам професора как е създал тази клавиатура, но наистина децата не бъркат и свирят със самочувствие и със желание искат да продължат да свирят на тези. Какво са последните по-големи постижения на тези малки акордеонисти? Освен участието си тук в Еврофолк и Балкан Фолк, по-миналата седмица участвахме в националният конкурс за акордеонисти, танцуващи клавиши в град Нови Пазар. Там формацията взима също първо място. Също взимахме първо място на друг акордеонен конкурс, който беше през месец март в град Шумен. Репертуара на състава е много разнообразен. Изпълняваме популярни песни, както български, така и чужди, италиански, руски, френски, румънски, както и български обработен фолклор. Участвали сме в много фестивали, конкурси, от които сме се връщали се с първи награди и с специална награда. След повече от 20 години колко песни имате в репертуара? Може би около 500. За това участие как подбрахте песните? Подбрахме ги заедно с нашия главен диригент Райко Тонев, който вече така трудно му е да пътува и затова не дойде с нас. Искам да кажа, че голяма заслуга за така да, добрия вид на състава са аранжиментите на неговия брат Христо Тонев. За щастие и удоволствие да се работи с такива колеги. Аз съм отскоро в този състав, но съм с прекрасни впечатления и смятам, че има много още да се развиваме за напред. Какво си пожелавате за състава? Преди всичко хората да са здрави, да могат още много да пеят. Пожелавам успех и на новия ни ръководител да ни научи на още нещо по-ново и по-добро и много награди в бъдеще. Участници са фолклористи, автентичен фолклор са занимавани, пеем и играем и понеже кръвта ни е такава, обичаме да се веселим и това надоеде на Балкан фолк. Всичко сме доволни, благодарни. За бъдеще сигурно ще продължим пак да идваме. Разкажете ни повече за състава, кога е създаден? Създаден 1997 година и до ден днешен продължаваме. Имаме трудности с финансите, спонсорирането, но упорит съм, търсе, вярват ни, където отидем се добре се представяме и така върви фолклора. Калипетро се намира на 3 км от град Силистра. Това е Добруджанска етнографска. Добруджанска етнографска, да. Северо-источна България. Моля се, отдел култура от национален мащаб да обърна повече внимание за фолклора. Защото без фолклор българите не могат. Thank you.
се чувствате в днешния фестивален ден? Прекрасно, имахме подготовката, настроението и бяхме подготвени, нали, за това, което ни очаква. Също така и децата бяха изключително развълнувани, предполагам още са, тъй като очакваме и самото награждаване. Вече втора година се занимавам с децата. За някои от тях това е първо участие, за други второ, те първо прохождат в фолклора. Репертуара ни, за разлика от миналата година, тази година избрах песните да бъдат от Шопска фолклорна област. Миналата година се представихме с Северняшка фолклорна област. Гледам да бъдат съобразно с възможностите на децата. Имате ли усещането, че като че ли българският дух в България се връща, възраждат се традиции, възстановки, дори абитуриентите ни вече са с народни носи. Вие сред младите хора как усещате това? Абсолютно, на мнение съм, че е така и те са пример за именно, че нашия фолклор е жив и ще продължава да бъде, защото той наистина е велик. Дошли във Велико Търново. Добре заварили. Не за първи път вашия състав участва тук. Участвали сме и друг път, но преди много години. Преди 10 години, може би. Тогава останахме много доволни, спечелихме награда и решихме да повторим участието си. Нашия състав е създаден преди 25 години. Самодейци сме всички. С желание работиме и участваме на фестивали, събори, където имаме покани. Нашите песни са народни от време оно и се опитваме да ги пресъздадем, да ги предаваме на по-младите поколения, като се запази автентичността на фолклора ни от нашия край. Ние там всички околни села, всяко село си има различен фолклор. Добре сме, изпълнени с така ентусиазъм, както е за сцена. А Хелой състав за деца има от, може би, вече 11 години, а като вече оформена група, клуб или танцов състав, 7 или 8 години. Поставили сме така нещата на школска основа, т.е. по класово да се работи. Сравнително малко изяви имаме, но пък с голям ентусиазъм. Тези момичета са по-скоро като фон. Те не са част от програмата. Децата бяха 4-5 клас. Играхме влашки танц и еленино, което си е подходящо за тяхната възраст и така за тяхното настроение. Може ли да кажеш в каква насия се облече? Моята насия е странджанска от край Елхово. Тази носия конкретно е купувана, но имаме и дарени носии. Украсата сме си я поръчали допълнително, защото изключително трудно се намират автентично. Всичко останало, може би без ризата, си е част от костюма, така както сме го намерили. Тази носия е северняшка. Какво ви доведе във Велико Търново? Събора, Балкан фолк, както винаги. Срещата с нови приятели. Сега очакваме с нетърпение дефилето, на което ще срещнем и чуждестранните групи. Децата се вълнуват много.
Добър вечер, уважаеми дами и господа, скъпи участници, уважаема публика, уважаемо жури и гости. Започва официалната церемония по закриването на 22-я Старопланински събор Балкан Фолк и провежданите едновременно с него 9-ти български национален шампионат по фолклор Еврофолк и третото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2018. Сред нас е господин Хардеш Гири, втори секретар политическа информация и публичност към посолството на Индия в Република България. Аплодисменти! Благодаря на всички участващи
групи. Те бяха около 240, над 4000 участника. Мисля, че наистина се създаде една много добра и хубава приятелска атмосфера. Успяхме да изградим хубави отношения, които се надявам в бъдеще да продължат. Искам да благодаря от сърце на екипа, който успя да организира всичко това толкова добре, че да могат групите да се изявят на сцената. Благодаря на техническия екип за озвучаване, техническия екип, телевизионния, който успя да ретранслира всичко в световната мрежа. Искам да изкажа огромна благодарност на община Велико Търново. Без нейната помощ ние нямаше как да направим този голям фестивал. Искам най-вече да благодаря на всички участници, защото те пазят в сърцето си фолклора, който трябва да предадем на следващите поколения. Благодаря ви на всички от сърце. Thank you very much for all, from bottom of my heart. И така, официално закривам 22-я Старопланински събор Балкан Фолк, 9-я национален шампионат Еврофолк и 3-та световна купа по фолклор Велико Търново 2018. До нови срещи, да сте живи и здрави. Благодаря на всички. Впечатленията ми са разкошни. Организацията е много добра, всеки си знаеше местото, часа с пази за излизане и когато да запитахме за нещо, всеки беше много учтив и много сме доволни. До нови срещи! За предстоящото фестивал на лято ние сме с намерение да участваме в световния шампионат по фолклор. Имаме огромното желание да представим нашите обичаи, различните видове носи. В Хисаре, живот и здраве, отново ще бъдем с нашите талантливи деца на Асеновград. Довиждане, деца! До скоро! Довиждане! Предостави ни се възможност да посетим тази красива държава за първи път сме тук и още от сега се надяваме, че ще можем да участваме отново и да посетим страната ви отново. Забавлявахме се тук. Освежаващо е да си близо до планината. Фестивалът е хубав. За мен е много хубав. Доволни сме. Чувствам се много добре, комфортно. Много сме доволни от посрещането и въобще от организацията на фестиваля. България, Джанугар, Урой, Айхал, Махтал. Это значит българскому. Това значи отправяме пламенен привет към българския народ и огромно благодаря. Фолклорът – споделено познание, минало, настояще и бъдеще. Под това мото предстои да се проведе 8-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет. 8-ят Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 23 август до 2 септември 2018 година в Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем приятели чрез фолклора. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 14-то издание на фестивала ще се проведе от 15 до 25 юни 2018 година в Царево и Китен, България. Организаторите очакват за участие хиляди радетели на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство. Високи отличия и телевизионна слава за най-добрите. Заповядайте! Thank you.
Е, приятели, дойде момента, в който трябва да си припомним и кои са четирите песни, които участват в класацията ни песен на месец юли. Гледайте и слушайте внимателно. Zâmbă, iubite, hop, trop, cum-i te, iubite.
Чемайка й отишла на воденіта, Чемайка й отишла на воденіта, на воденіта, тут до Макаре, там на нефопо, Макаре да падне, Макаре да падне, майка та забави, за да се полюбя, Господи Евгені, Господи Евгені, сън за ключери, сън за гагіре, сън байомата, топ троп момите, байовите, сън за гагіре, сън байомата, това беше всичко от нас за днес. Припомням ви как може да гласувате за тази песен, която ви е харесала най-много. Но правете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега ви казвам довиждане и ви очаквам пред малкия екран и следващата седмица.